Германия ще изпрати експерти в България, които ще консултират съдебната реформа, енергийните проекти и освояването на европейските фондове. За това се договориха премьерът Бойко Борисов и германският канцлер Ангела Меркел на среща в Берлин. Борисов е представил идеята си за построяването на газов хъп във Варна, а газът да бъде поет от Европейския съюз при създаване на общ енергиен пазар. Тази тема ще бъде обсъдена на срещата на Европейския съвет в четвъртък. Меркел заяви, че Европейският съюз не се е отказал от проекта Южен поток и затова диалогът с Русия трябва да продължи. В тази най-лека економическа обстановка България има нужда от подкрепа и Германия е решена да помогне както може, заяви Меркел след разговорите. Тя посочи, че вижда напредък в борбата с корупцията и организираната престъпност. Борисов е поискал да се отпусне още една година срок за освояването на еврофондовете от последната бюджетна рамка. От следващия мониторингов доклад през февруари ще стане ясно дали ще се вдигнат морските и въздушните граници на България и Румъния с Шенген.